Как се промени образователната система в условията на пандемия? Говори кандидата за депутат от ГЕРБ СДС Милена Дамянова. Добър вечер и добре дошла в студиото ни. Какво влияние оказа пандемията върху образованието ни и с каква функционална грамотност ще излезнат от този период учениците? Пандемията промени много образователната система, но промени и живота ни. Това е факт. Много процеси се включиха и един от тези процеси е широкото използване на технологиите, и то не само в училище. Но нещо, което трябва да признаем, е, че българското училище, българската детска градина, българският университет се справиха благодарение на своите учители, директори, благодарение на преподавателите, се справиха изключително адекватно и професионално в условията на пандемия. И нещо, което трябва да подчертаем и да бъде много ясно, че за българските ученици, за българските студенти образователният процес не е прекъсвал. Ние нямаме затваряне на училища, ние нямаме затваряне на университети, имаме преминаване в друг режим на работа. Разбира се, анализите те първа предстоят за това, което се случва като резултати. Но какво показват първоначалните анализи? Колко са ощетени учениците от това и тяхната функционална грамотност? Ако сега бъдат поставени на едни тестове, какво биха показали те? Те първо ще видим с националните външни оценявания, които предстоят, какви да бъдат резултатите, но учителите непрекъснато правят такива оценки в училище. И аз ще ви споделя и моите лични наблюдения. Например, това, което виждаме, че имаме много деца, които преоткриха училището. Имаме деца, които преоткриха учителите си, т.е. деца, които преди това не са имали добра мотивация за учене, сега вече са преоткрили това. Вчера, например, имах една много интересна среща с психолози и терапевти и по тази тема и се обединихме около няколко неща. На първо място си споделихме и достигнахме до заключението, че не бива да пренасеме живата, образно казано, класна стая в виртуалната класна стая, в виртуалното пространство. Има училища, които все още го правят, но това не бива да продължава като практика. Имат свободата да избират други методи, други начини. Нещо друго, което споделиха психолозите, и аз ще си призная, също не се бях замислила, е за това, че децата при връщане в училище имат нужда от един по-дълъг период на адаптация, нека да го наречем. Тоест, те не са се виждали дълго време, имат нужда от няколко дни да се видят със своите съученици, да си поговорят с учителите си, да поиграят заедно, а не веднага да ги затрупаме с тестове и нови знания. Корен квадратен може да почака, но човешкото и човешките взаимоотношения не могат. Това е един от основните въпроси. Колко са ощетени в социален смисъл децата, в комуникативен смисъл? Знаете ли, един от участниците в тази онлайн среща, която направихме, и психолог, и родител. И тя казва, ето, например, ние сме организирали с моето дете такива социални занимания онлайн. Тоест, те, например, закусват заедно, играят заедно. И това беше другото предложение. Примерно, в края на всеки един урок или в началото, децата да имат някакви различни занимания или просто да си поговорят с учителя за темите, които ги вълнуват, за да не се изпускат точно този социален контакт, но факт е, да, трудно е, никой не казва, че е лесно, трудно е, но здравето е на първо място и всеки един от нас, който се опитва по някакъв начин да заобиколи или да не спазва правилата и противоепидемичните мерки, носи отговорност за това децата да не са в класните стаи и съответно за времето, в което няма да са в класните стаи, така че отговорност и спазване на противоепидемичните мерки са изключително важни. До сега казвахме, образователната ни система е доста консервативна, в добрия смисъл на думата. Сега обаче пандемията показа гъвкавост. Доколко обаче образователната ни система се адаптира напълно към това, което диктува пандемията? И всъщност колко училища останаха без средства за преподаване онлайн?
Нямаме такива училища. Министерство на образованието непрекъснато закупува устройства. Да, и в момента имаме 6% от учениците, които нямат достъп до интернет, но Министерство на образованието непрекъснато работи. Предстои сега по Европейска програма да бъдат закупени 80 000 устройства. Проведоха се много обучения на учителите. Над 900 квалификационни курса има с учители в рамките на тази една година. Има липси, но Министерството и всички работят непрекъснато за преодоляването им, включително и училищата, защото много от тях спечелиха самишленици и ги включиха в тази кауза, и аз дори наскоро дадох пример с конкретно училище, ще го дам и тук във вашето студио, с училище, основно училище Васил Левски в село Караджово. Екипът на училището заедно с неговия директор Красимира Благоева миналата година направи изключително добра кампания и включи в каузата много хора и осигуриха устройства за децата не само от това училище, но и за други. Така че целият този процес означава безкрайно много усилия на много хора, и за това аз не харесвам това говорене в момента, което се чува от различни страни, как нищо не се случва, как нещата не са наред. Това не помага, не ни помага на нас като общество. Да, има проблеми, но там, където има проблеми, има нужда от подкрепа и ние непрекъснато работим за това. А по отношението на твърдението, което казахте, всъщност, българската образ никога, между другото, не съм го споделяла, и в годините назад често са ме укорявали за това. Аз винаги съм смятала, че системата може да реагира на малко по-резки промени понякога. Тогава, когато тези промени вече се случват в образователната среда, т.е. когато имаме едни добри практики, които се реализират в българските училища и детски градини, ние искаме да ги приложим в национален мащаб, би трябвало да действаме малко по-смело. И наистина през тази една година българските учители и българската образователна система показа, че тя не е консервативна, показа безспорен един факт, понеже ме питахте и за анализите, един факт е безспорен, и това е, че показахме гъвкавост. Пролетната ваканция за учениците кога ще започне, тъй като локдаунът свършва за 10 дни, т.е. до края на март. След това пролетната ваканция от първи ли ще започне за тях или от... За учениците в София има решение на столичния общински щаб към момента, но точно преди да дойда в вашето предаване, така, директори на училища, работодателски организации споделиха своето становище това да бъде решение за цялата страна, така че обмисля се заедно с синдикатите, заедно с работодателските организации, се обсъждат различни варианти, така че аз съм сигурна, че ще бъде намерен най-добрият за децата и за техните семейства, защото това е най-важно и показва именно грижата и за тях, и за семействата на учителите. Всяка една стъпка в образованието, която се предприема, се обсъжда с всички заинтересовани страни. И аз нещо друго, което искам да споделя с вас, е, че през тази една година се случи нещо, което за което всички си мечтаехме и говорихме, но все не намирахме, може би, верния начин, вярната пътечка, и това е партньорството на родителите. Миналата година по това време, само буквално за броени дни, системата се реорганизира изцяло. Училищата намериха начин така, че да образователният процес да продължи. И родителите станаха партньори на образователния процес, станаха партньори на учителите и дадоха на учителите това, което те знаеха, че заслужават от години, и това е уважението за техния труд и за авторитета, който имат. Без родителите нямаше да стане, наистина. Точно така. Преди два дни в нашето студио гостува председателя на Синдикат образование в КТ Подкрепа. Той каза две важни неща. И аз във връзка с това искам да ви попитам... Трябваше ли да се затворят всички училища, или можеше да стане само в училищата, които имат 30% заболеваемост, да кажем? Той даде примера с модела преди години, който включваше излизането в грипна ваканция, когато в определени училища има
заболеваемост над този процент. Ако синдикат образование подкрепа смята, че говорим в момента за грип, аз и мисля, че всички данни в момента и би трябвало за тази една година да сме се убедили, че това не е така. За съжаление, този път имаме вече и деца, които са на болнично лечение, така че мерките са съобразени, но аз пак ще кажа, ние нямаме затворени училища. Ние имаме училища, които работят в момента, учители, които са буквално 24 часа в денодощието на разположение на своите ученици, на родителите, които са в непрекъсната комуникация, така че ние затваряне на училищата нямаме. Всички мерки, които се вземат, са именно конкретна грижа, с конкретна грижа за здравето на учителите и техните семейства, за здравето на децата и техните семейства. И другото, което исках да ви попитам, всъщност апелът техния към Централната избирателна комисия, те казват така, да спре да се източва училищния бюджет за провеждането на избори. Тоест, ЦИК да обезпечи покриването на разноските на училищата за консумативи в изборните дни, включително и за видеонаблюдение. Ток, вода, парно. Нямам такава информация да се източват училищните бюджети към момента, така че или да има някакви такива изисквания. ЦИК е в непрекъсната комуникация с Министерството на образованието и науката и аз съм сигурна, че като институция, която отговаря за училищата, интересът ще бъде защитен най-добрият интерес. Вие успяхте за този мандат да увеличите два пъти учителските заплати. Поставяте си за цел в следващия мандат, ако управлявате, да постигнете още едно увеличение и минималната учителска заплата да стане колко? Увеличението, което сме заложили, е средната учителска работна заплата да бъде на ниво над 125% от средното ниво на средната заплата в страната, което прави около 2500 лева за учителите. За висшите училища сме заложили над 140%, което прави около 2800 лева. Правим го с ясното да, удвоихме учителските заплати. 1260 лева е в момента минималната работна заплата, учителска работна заплата. И го правим с ясното съзнание, че само с мотивирани, подкрепени и квалифицирани учители можем да вървим напред и да имаме качество на образованието. Това, на което залагаме за следващият мандат е, освен финансовата подкрепа на учителите и даването на различни инструменти и възможности тези учители да работят с новите поколения. И в тази връзка, например, само преди няколко дни аз организирах една друга онлайн дискусия, именно за новите поколения, за поколения, заети за предизвикателствата, които тези поколения поставят пред нас като образователна система, защото когато да, залагаме и на качество, и тук също ще кажа, че това е изключително важно, но какво имаме предвид под качество. Имаме предвид нови знания, нови умения, които съответстват на реалностите, в които живеем и които съответстват на изискванията и на вижданията на новите поколения за това какво трябва да научат, за да бъдат те успешни. Залагаме също така на промени в учебните програми, на по-малко излишна информация, но в никакъв случай не и на намаляване на знанията и уменията, които на тях ще им бъдат необходими. Много е важна тази тема с новите поколения, защото между другото, аз провеждам тази дискусия в продължение на вече повече от месец. Много мнения споделиха учителите от цялата страна. И това, което прави впечатление е, че намира се вярната пътечка, но процесът категорично трябва да бъде по-цялостен, защото това са различни деца, това са различни млади хора и от образованието, което ние ще им дадем сега, зависи след това какви граждани ще бъдат те в обществото и съответно как ще се развива на нашата държава. Така че да, продължаваме с инвестициите в училище, в учителите, продължаваме с инвестициите в качеството на образованието и в новите умения, защото искаме децата да бъдат в училище и да ходят на училище с удоволствие, но и с мотива, че знанията и уменията, които ще получат, ще ги направят успешни граждани.
сериозно е предизвикателствата, но е предизвикателството, но когато, както беше споделил един учител в дискусията, когато ние, възрастните родители, учители, успеем да намерим вярната пътечка към децата, тогава ще имаме повече успехи. Не трябва да се опитваме да ги вкарваме в нашите норми, в нашите групи, защото това е наистина едно различно поколение. Едно различно поколение, което знае, че ще учи цял живот, едно различно поколение, което знае, че и иска да учи чрез правене. Едно поколение, което всички... Което обаче поставя и по-високи изисквания към образованието си от малки. Те очакват повече от училището. Точно така, защото те имат много информация. И ето тук, например, някои от колегите от другите партии ще се опитат да решат и искат да се опитат да решат проблемите, които имаме с функционалната грамотност, едва ли не с поставяне на оценки за поведение, с един учебник. Функционална грамотност не се постига нито с двойка за поведение, нито с един учебник. Ето вие, например, какво ще препоръчате на своето дете да избере да ползва един източник на информация или да се избере от няколко източника на информация, за да си подбере знанието, което му трябва. Това е... Въпросът е риторичен. Да, това е... Добре, безспорно и последно, са предизвикателствата, какви, които поставя новото време. Какви избори ни очакват, госпожо Дамянова? И всъщност, какво е бъдещето на следващия парламент? Как ще се взимат решенията в него? Колко партии очаквате да влезнат в него и всъщност... концентриран или раздробен парламент очаквате? Изборите ще покажат, разбира се, какъв ще бъде парламента. Предизвикателство е да се организират избори по време на пандемия. Надявам се и недоразуменията, които има с протоколите, които в момента се предлагат, наистина да бъдат изчистени, така че да имаме успешен изборен процес, за да имаме наистина по-леко протичане и съответно хората да бъдат мотивирани да участват, защото това е изключително важно. Важно е да се участва в изборите, как ще се конструира парламента, зависи именно от това как ще гласуват гражданите. Затова ние сме показали в нашата партия, че залагаме на сигурност, на последователност и аз затова ще призова да се гласува именно за това, за сигурност, за последователност. Доказали сме във времето и показахме, че можем да изпълняваме и своите обещания, че търсим решения на конкретни проблеми и ги решаваме. Добре, предстои да видим развитието. Благодаря ви, Милена Дамянова, в студиото на Денят Онер. Останете с нас и след кратката пауза.